Здравейте хора! В днешното видео ще снимаме на развален телефон с мои приятели. Ако искате още такива видеа, се абонирайте с канала Скамбанката веднага, оставете лайк, коментар и сега ще играме на нормалния мод. Другия път може да играм на странно тяло, липсващо парче, история или шедьовър. Да, послушайте го. Ще играме с Елпримо, така познатия ви, Orakin 4, така ли се казваше канала? Да. Абонирайте си за неговия канал. И Аравин с Качулка, който е брат ми. Качулка. Така се пише. Качулка, да. Тъй, че хора... Аз май имам предимство, защото имам таблет за рисуване. Да, ти си... Но няма значение. Добре. И хора, ще започваме. Обаче, в общност веднага отидете. Съм пуснал гласуване, ако искате да влезете в Minecraft сервер да създам и да влизате в Minecraft сервер да играете заедно с мен и с другите, които виждате тук. Тъй, че хора, айде да започваме. Ако искате друга част, лайк и subscribe. Окей, почваме. Да. Ай, чакайте, че съм на английски хора. Опа, малко езика. Чакайте само така да го следвам бързо. Така. Чакаме. Айде. Готов съм. Добре. Хора, това е... Бати, кой го е дал това? Хора... Така. Не използвайте много формите, че не е много честно. Формите не ги използвате. Да знаете. Имало е форми? Да. Окей. Благодаря, че ми каза. Ясно. Не, шикувам се. Хора, това май ми се получава добре. Май. Април. Как се Сега ще ми видите хора идеята. Вие не сте готови. Или аз не съм готов. Така малко. И така. Получи ми се добре, май. Добре, няма да питам. Буквално исках да взема един цвят и взех абсолютно същия като друг. Ясно. Хора, пишете в коментарите, според мен се получи добре. А според мен не. Кой не е готов? Аз. Може да басаш също някакви детайли. Аз съм почти готов. Аз съм готов. Не. Добре, нищо. Готов. Айде, кой не е готов? Готово. Една секунда. Мисля, че става добре. И при мен мисля, че стана добре. Хора, пишете в коментарите. При мен не е Хей, време за рисуване, след като рунда свърши. Аз мисля, че е това хора. Не знам какво е. Честно. Каквото и. Това вече... Който го е написал това е тъпо вече, който го е написал, няма коментирам. Сега хора трябва да се постараме, но няма да рисуваме точно, защото е тъпо. Не знам точно как изглежда това. Не. Добре, как ти трябва?
Надявам се да опитите разберете хора много какво е трудно. това. Да. Кой е готов? Ако разберете, ще сте късметли. Значи няма да сме. Аха. Знам. Моля ви, разберете какво е това. А то трябва да нарисуваме всички теми, за да свърши рунда ли? Да. Или? Ясно. Чакай, какво? Готово. Аз съм готов. И аз. Кой не е готов? Хора да видиме. 3, 2, 1. Филип. Примо. Залагам на Примо. Една секунда. Свърши ли? Добре. Май не нарисувахме всички теми. Не. Просто Аз сме не малко съм хора. нарисувал Просто сме всички. малко хора. Ако искате хора другия път да има повече хора, с които играме тази игра, се абонирайте за канала в момента и оставете лайк на видеото. Другия път двойно повече. Дайте. Гледам. Така. Къща с очи на дърво. Да видим. Добре се е получил, добре. Къща на Къща дърво. на дърво. Тя поле имаш. Добре. Поне накрая Няма къща на очи. дърво сме Има. стигнали. Има, добре. Напред, айде. Или Примо. Пират. Ясно. Има превръзка. Добре. Аз познавам. Добре. Какво? Добре. Това е кораб. Лодка, добре. Да, ясно. Барбарон. Барбарон. Това е яко. Това прилича на бубено зърно. Бобено зърно е. Така. Червено. Мисля, ако беше синьо, добре. Не е моето. Сега. Така. Извинете! Не. Добре. Знам какво е стигнал. Хора, сещам се да какво е стигнал. Не. Филип. Смисъл. Чакай, защо са написали? Това тук не трябва да го Значи пишеш. тази игра работи. Примерно ти като напишеш нещо. И на другия му излиза. Да. Айде, хора, ще играме пак. Още едни или два рунда. Айде, старт. Последния рунд странно тяло, айде. Що ми искаш? Какво ли да напиша? Така мисля, че е добре. Да кажем. Така, хора. Надявам се някой да много разбере решим какво имам предвид. Надявам се, да. Кой не е готов? Не знам. Някой пише много дълго. Найде. Добре. Що? Какъв жокер, бе? Филипа, ти ли си? Кога не можеш първо да казваш какво е си, какво ли си, що? Кога се казваше? Така.
Както мисля, това е чудно чудесата. Не. Как да си направя това път? Е така. Аз мисля, че съм готов. Да, май съм готов. Друго хора не знам какво добавя. Хора рисувам някакви линии тук. Не. Си грозно. Така. Някой Как цвет, да си някой цвет. върна това? Имаш стрелкички долу под боята, за цветяване долу. Какво тук сега да сложа? Да. Готово. Айде, хора, аз съм готов. Това знам кой го е дал, ама няма да го направя също, каквото той иска. Добре. Мисля, че оцелих десетката хора. Оцелих десетката. Чакай. Моля те не. И Махни ти се. базик. Показаха ми се някакви новини. Затвори се. Аха. Ако мислите, че знам как се рисува този герой... Хора, не ми смейте. Не мога да съм. Вече е нормално. Кой го избрал? Каква е целта на играта? Примерно някой да нарисува нещо друго, да го познае и да го нарисува и трети или втори или... Нещо друго. Не те излушам, особено да. Не. Ужас. Също си ми друга идея, хора. Ще се получи по-хубаво. Бързо. Би трябвало да се... Надявам се само София това да го познаете. Май се получава гордо добре. Готов съм. Това ако го разберете... Чакай, не трябва да направя последно нещо. Как свърши толкова бързо? Имам още един... Трябва да сме още играчи. Да, така хора, друга път, че имам още играчи. Такси...
чака за бакшиш. Това е ако е такси. Такси. Тата. Това е край реката. Добре, ясно. Докъде стигнахме? До някъде. Жокера. Ясно. Кален го е рисувал, нали той? Окей. Браво. Как съм познал? Това е жокер. Аз първо тръгнах да го рисувам, обаче ми стана много трудно и нарисувах карта просто. Когато ти първа част не гледаш с полна. Не, връщай двете са. Робота на плажа. Това е да го рисувам. Майко. Хора, оцелиха в десетката. Оцелиха в десетката. Значи добре съм. Не. Ще да знаете. Това дневна клевио. Да. Дневник. Някой да нарисува дневник от град. Знаех си, че искаш това да нарисувам. Не. Добре. Добре, да хора един странно тяло. Странно тяло. Калане, сбирайте. Калане. Калане! Видите, сега ще го гледаш рисунката, бе да. Хора, сега ще нарисуваме. За странно тяло трябва да нарисуваш помия. Според мен. Това е моята логика. Кажа. Какво да се рисува? Май го докарах. Ти си гледал. Не съм гледал. Готов. Не. Това ако не е странно. Нещо. Готов. Аз съм готов. Готов. Трябва да продължите след линията долу да рисувате само да кажа. Готов. Хората вече знаят кой рисувам. Аз не... Трябва да продължиш след линията надолу. Какво? Трябва да продължите да рисувате след линията надолу. Аз не знам какво рисувам. Това е следващия. Това е преди мен. Това ли е била целта?
Не знам изобщо дали ще се връзва хора. Не знам какво нарисува горния. Той не ми продължил линията. Не знам дали е в същия стил. Не. Добре. О, имам идея. Май ми се получи добре. Врата му е малко дълъг, ама като горния на горния ще. Ще го направим такъв светло, не е без светло. Е така. Така. Перфектно. Хора, съм готов. Може да направим хора още един рунд, само видим колко е дълго видеото. Видеото вече е дълго 27 минути. Още един рунд след това хора. След като изгледаме те, ще изиграем още един нормален. Айде. Кой не е готов? Аз. Са хора. Аз съм почти готов. Готов. Добре. Аз знам какво. Или? Аз не мога повече. Опа. Това е някакъв миньон, бе. Ага. Не. Малко Тоинк. И сега тоинк. Малко несиметрично, но не много хора. Сега какво се прави? Стига, бе, стига. Аз съм готов. Да, ти най-бавен и сега си готов. И аз съм готов. Това беше обаче лесно просто. Не, мисля да направя нещо. Така. И сега. Готово. Колко мислите? Най-добре. Малко е криво, ама са. Само малко. Да. И след това хора ще изиграме още един рунд, обаче нормално. Да. Мод е тъп. Леко. Не е мод, ама. И сега май е последния род. Айде, хора. Така. Мод на студио. Това не е страшно.
ударям на глава. Не, чао. Добре. И сега? Ясно. Добре. Това изглежда Почти. добро за някъде. Почти. Добре, ясно. Да го оцениме. Не. Окей. Моля. Крис, продължава се надолу. Лето посмяваме. Трябва да е додолу. Ясно. Добре. Додолу трябва, между другото, не че е нещо. Само казвам. Аз не видях какво е. Смисъл. Това си бил ти. Чао. Чао. Да. Ясно. Кой това е? Това прилича назад горе, къде не е цветено. На гушата. Целта беше да са нещо като попита крака. Ясно. Виждам. Ясно. Добре. Ясно. Аз май съм мисля странни неща. Ти... Почти. Ясно. Хора, още един рунд това Анимация. Не, анимацията тъпо, ние пробвахме. Не е много интересно. Така. Така, е това. Айде. Напишете такова, дайте си го. Натиснете готово. Готово. Да са готови. Майки съм ясно. Това няма много. Който го е дал, това няма идеи. Ама И ясно. който го е дал, това няма идея. Много в главата. Значи сигурно съм. Това ли стях знам кой. Един наречен Примо. Убеден съм. Почти на 100%. Че това той го е дал. Това знам, че ще го нарисувам страшно грозно. Но... Как така? Как да го нарисувам? Да не пишем се хората, така ще правя. Те трябваше да е така. След това пуша. Май идея. Имам ли време, имам прямо май. Горе-долу. И сега трябва да го нарисувам. Той такъв цвят. И добре бе, до някъде става. Не, той дори няма ръце. Това го успях. Май му се получи добре, май горе.
Да кажем то. Ото. Не. Моля? Какво ли може да е това? Какво е това, бе? Тук е някой... Не бе. Мисля, че знам който е И аз. написал това. Не се сещам това какво. Мечка. Не казай нищо. Това няма как. Не, няма шанс. Това кой е измислил? И това кой го е измислил? За Бога. Или кой си го е помислил? Скоро стои искахме да погледнем този филм. А? Няма да се сетиш, защото Димитър. Кап. Малко е крейки, няма добре. Какво? Нищо. Ще видиш. Така. Не. Не знам. Сега ще видим. Не, стига да е. О, трябва да нарисувам. Такова ли? Кой го измислил това? Ето къде. Аз съм готов. Не. Така старт. Гадост. Мечо, пух. Сериозно ли? Исках страшната версия. Мечка. Не успях в крайна. Това е страшната версия ли? Да. Или не се страшна? Да, ма... Мислих, че си Това така. сигурно от FNAF. Знаех си. Няма какво да измисля. Знаех си, нещо по-оригинално. Не съм познал. Добре. Фице, сори за хубавата дума. Меси. Добре. Не. Не ми стигна на времето да го отсетя напълно. Не мога. Аз ако бях написал... Да, сетих се. Ужас, не. Бе. Какво е? Хора, това ще бъде от вируса.
Надявам се ми е харесало. Абонирайте за канала с камбанката и чао и до следващия път. Чао!